и как ще кажете за срещата? Здравейте, казвам се Иван Илиев. Представлявам движение гражданско, покана с доброволно изпълнение. Тук сме заедно с колегите, които поканихме и други такива потърпевши като нас, за да зададем някои въпроси на организираната среща от Камарата на частни съдебни изпълнители с потърпевши относно правата им в изпълнителния процес. Зададах някои много интересни въпроси, които касаят лично моят случай и други такива на нашето движение, но те са изключително показателни. Просто доказват, че частни съдебни изпълнители си правят всичко както намерят за добре, като се оправдават, че просто техните действия се контролират от съда. Двама частни съдебни изпълнители присъстваха на среща и ни даваха консултации, като те самите двамата показаха пълно непознаване на закона. Един твърди, че връчва заповедта, другият, че връчва препис на заповедта, което е унизително. Потвърдиха, че поканите са било изпълнени от 6 години, представени по различни институции, са некоректно издадени от техни колеги като частни съдебни изпълнители, а Камарата на частни съдебни изпълнители казва, няма никакви нарушения в официални отговори до нас. Сири, че те са абсолютно безконтролни, нито ги контролират от Министерството на правосъдието, нито се контролират от съда. И практически безчинстват в всички направления и няма никой, който ги спре. Затова ние стартирахме едно такова движение с цел да обединим усилията си, да направим подписки до Европейската комисия, да известиме вас, медиите и други външни медии, за да може първо да бъдат осветени гражданите, какви са им правата, кой ги нарушава, по какъв начин и че ние сме превърнати просто в едни роби, които не могат да направят нищо. Смятам това нещо да бъде променено от този момент нататък. Само да ни разкажете, възможно най-накратко, ваш казус. Конкретен казус. Изпълнители са издаден в полза на бившия финансов министър Стоян Илиев Александров за 50 000 лева, частично от ипотека за 300 000 лева. С тези 50 000 лева частен съдебен изпълнител изхвърля моето семейство от жилището, без съпругата ми и децата ми да са длъжници. Изпълнително се насочен само срещу мен. Грубо нарушение на закона, после е потвърдено от градски съд, че с тази ипотека не може да се издаде изпълнителен лист. 2 години и половина съда отказва да се произнесе по мои жалби срещу него. Всички институции са сезирани, всички си прехвърлят топката, никой не бере грижата практически да се произнесе по този отвратителен казус. За едно и също нещо да има 2 противоречиви съдебни решения и нито един от съставите на съда да не смее да възстанови правда. След срещата днес с съдебните изпълнители, какви действия ще предприемете? Действията ще се изразят първо в запознаване на други потърпевши и разясняване как по същия начин са нарушени им правата им в изпълнителния процес от частни съдебни изпълнители, които действат като лица без да бъдат оторизирани от съда да извършват тези действия. Те практически самоуправстват, а се прикриват и от прокуратурата, и от съда. Един порочен кръг, от който и излизане без протестни действия няма как да се случи, защото всички институции практически са абдикирали от проблемите на обикновените граждани. Тук имаше хора, пенсионери, които са с по 230 лева запорирани пенсии от частни съдебни изпълнители, без да се извърши проверка. Това единствените им доходи ли са. Те бяха множество. Мисля, че в края на краищата това са проблеми, които касаят цялата страна, не само няколко случая тук. Тоест, вие продължавате да се борите и призовавате за протести, така ли да? Призовавам първо народа да си потърси правата, които са му нарушени от частните съдебни изпълнители. Да въведем унифицирани жалби, след като гражданско-процесуалният кодекс е еднакъв в цяла България, това означава, че и нашите жалби трябва да са унифицирани и еднакви. Правата да се нарушават по абсолютно един и същи начин, следователно всички трябва да постъпим по един и същ начин. Благодаря.